Тодор Колев, мой много, много добър приятел, с когото много се обичахме и се разбирахме така, имахме нещо общо с него така, като чешитлък такъв. Той си беше чешит, а аз не съм малък, бе. Като се видихме така, не можехме да се разделим с него. Приказки се лепнахме и лепвахме един за друг винаги, което при него беше рядкост. Той много не беше така общителен с... Но с мене така имахме така някаква близост особена. И когато си отиде, много ми беше мъчно, защото аз много първо обичах като човек и второ като артист. Той беше прекрасен, интересен, разнообразен, находчив и прочее, прочее. Още Шумен е дал много така интересни хора. Някога тук имаше гарнизон. И много така елитен свят идваше тук да живее в Шумен и прочее, прочее. И тъй нататък майка ми имаше една приятелка, имаше де, и майка ми я имаше, и приятелката я имаше. И те бяха от Шумен, много интересни хора. Дошла още като малко момиченце в София. Въобще, който от Шумен е образован, интересен и находчив човек. В нашата професия не се иска толкова много труд, колкото талант, находчивост, да ти дойде тук на време в главата какво да правиш. Не ти ли дойде, колкото и да повтаряш едно и също, нищо не става. И понеже аз съм малко мързелива, тя ми е добре дошла тая професия. аз го казвам така на шега, де то без труд не може, но не е такъв физически, такъв един непрекъснат тактове да се изрежат и така нататък. Може да мързелуваш 3 дена и след това за 2 дена всичко да се пръкне. То е така, тук да ти хрумне в главата. Много актьори си отидоха, последно и Джоко Росич. И Джоко Росич. Светла му паметно. Кажете... И с него бяхме много близки приятели. Той беше шегаджия така и се шегувахме. Много симпатичен ми беше с това, че си остана верен така на своята идея. Аз не знам, даже той е отишъл и някога в Югославия, докато беше тук. Остана си емигрант. Остана си българин, той си стана българин Джоко после. И такъв човек, всички го обичаха, защото имаше много хубава аура, хубава атмосфера около себе си. Джоко и талантлив, разбира се. Стана ми много мъчно и за него. Кажете ни за младите актьори, въпреки всичко. Аз не ги познавам, да ви кажа откровено. Ще ви кажа защо. С мен се случи едно нещастие, падна на главата ми на сцената, както репетирах, една голяма тежест от сцената. И на смалко не ме ослепи. И затова преди малко, дето оставаше дума, че аз не мога да чета. Аз се слупа. Чета ролите си, увеличени, плюс това с лупа. Доскоро можех да кажем във вестник нещичко с лупата да проща, сега не мога. Пък много четях, обичах много да чета. Другата ми страст, освен сцената, беше четенето. Аз без книга в ръка мен не ме помнеха хората. И като стана така това нещастие, като разбрах, че не мога да чета, така първата година просто толкова тежко го изживях, че имаше моменти, в които не ми се изживееше, даже ми се направя нещо да свърша с живота си. Без книга не може да си представя как ще живея, но човек може всякак. Свикнах и даже имам си... Аз сега, знаете ли с какво, защото аз на времето без книгата не можех да заспа, тя беше в ръката ми. Тя падна и аз падна. И тогава заспивам. А сега заспивам с детски приказки. Ама подбирам хубави детски приказки, които всъщност преоткривам, които някога в детинството съм ги чели, съм ги самата, да кажем, после да мога да чета и така нататък. И виждам колко философия и колко истина и колко красота има в тях. И започнах да ги ценя и да ги обичам много и особено да кажем Андерсен, така по...
да кажем, Малкия принц, то не е приказка, но то е хем не е приказка и хем е и приказка. Защото в приказката има нещо много красиво, много богато и приказката, аз ви казвам сега, като на стари години я преоткривам отново и виждам колко философия има в тези приказки и колко красота има в тях и ако не са те, аз мисля, че няма и да мога, защото аз лошо спа, аз не мога да спа, страдам от безсъни от дете. И чудеха се как да ме приспят. Имахме една прислужница, която мислеше, че ще ме оплаши с мечки и вълци, пък тя не може, защото аз обичам всяко животно. И мечки, и вълци, за таки. И тя вика, айде, че вънка, баба Мета, викам, къде е да дойде, да дойде тук, кумчо вълче, да дойде. Нима беше страх мен от животни. Нямаше животно, от което ме е страх. Ако можех да си напълна стаята с животни, щях да бъда много щастлива. И сега имам три таман, две котки, едно куче. Да ви попитаме за госпожа Стихийно бедствие, защо толкова дълго време продължава успеха на тази постановка? Ими що, аз да питам вас, що питате мен? Не мога да ви кажа защо продължава. Може би за това, че аз не винаги съм еднаква. Малко, не за прибавяне на текст, но на промяна вътре в нещата. Импровизацията не е само да туриш други думи, а вътрешна импровизация правя много често. Просто променя моментите. Не знам, хареса се на публиката и има успех. До каква степен, госпожа Стихийно бедствие, сте самата вие? Ами същата съм. Е, не съм такава. Всъщност тя не е повърхностна жена. И да, има един момент, в който казва, че поради годините тя е прикована в къщи, а презира и дъщеря си, презира и онова леке там, дето е до нея, защото обича да бъде с интересни хора. Тя самата е интересен човек. Тя е богата вътрешно, а пък, за съжаление, е обиколена от две посредствени същества. Дъщеря и не се е метнала на нея. Много скромна, много тиха, много добра, пък и тя не че е глупава дъщеря, ама горката, тая е смачкала поради своята сила. И оная се е подала на това мачкане. А оня другия, да не говорим за него, той е смахнат. Просто наистина може би това така ми се отдаде ролята, защото аз самата прилежам на нея. Така съм, малко стихия във всяко отношение. Днеска така, утре така, днеска мисля тъй, утре мисля друго, я че променям си мнението. Не съм много постоянна така да съм се заковала на нещо и да се откува от това. Често пъти се отричам. След това се връщам пак и тъй нататък. Така, така. А това прави ли ролята трудна? В началото ми беше трудно, като е работа. За мен всяка роля е трудна. Аз работя трудно. Не работя лесно. Просто завиждах на Калоянчев на времето, който веднага пипваше ролята. Веднага. И той ми викаше, аз не ли пипна още първия момент, няма да стане никога. А пък при мен е обратното. Аз в началото не. Защото съм много критична, прекалено много критична и винаги така малко се отстранявам от нещата и започвам да се чудя откъде да подхвана. Тук ли, кое е верно, кое не е верно, къде е истината. И отчаянието винаги ме е съпътствало. Стигна до някъде и си казвам, Боже, аз съм толкова бездарна, защо съм се хванала с тази професия? Това не е за мен, отричам се от себе си. Но бързо се възстановявам в всеки случай. Много пъти съм напускала и репетициите. Викам, не, отивам си. Но понеже ме познават в театъра, който не ме познава, по-нов режисьор, изпада в ужас. А другите викат, спокойно, утре ще бъде друга. Така променям се много. Мисля, че това е хубаво, защото не съм константна така в лошия смисъл на думата. Къса за кова да не мърдам от едно място. Бая мърдам. А кои роли предпочитате? Театралните или телевизионните? А, театралните, разбира се. Театър. За мен всичко е театър. Там е истина, там се раждат нещата.
там усещаш дъха на публиката и разбираш кога тя те е разбрала и кога не. Има една връзка особена, която не се ли създаде между публика и сцена, не става нищо. Вие имате ли ритуал преди да излезете на сцена нещо? Не. И не искам да имам, защото ще поводя. Аз съм много крайна. И ако имам, пази Боже. Не, нямам. Въобще аз не обичам да бъда с много хора. Не съм по компаниите. Всички мислят, че съм веселячка, че като спра да работя, отивам да се весела, че правя такива купони, че обичам купоните. Не. Не. От дете не. От дете аз бях много палаво, много лудо дете, много бясно дете, много играех с дечурлигите, но винаги се чувствам сама. Много рядко имах приятелка такава, с която мога да споделя. Общо взето съм самотен човек. И се чувствам най-добре, когато съм сама. Аз мога с месеци да бъда... Когато ми се случи някакво така, да кажем, ако съм се разделила с някой човек, тогава с по 2-3 месеца не съм излизала от къщи, освен, да кажем, в университета или в училище. Имах една приятелка, която си ги минеше приятелите като носни кърпички. Все едно и беше. Мине покрай къщи. Ти още ли не си излизала? Нема ли да излезеш? Викам, не. Ама как така издържаш? Викам, тук ми е най-добре. Аз тук трябва да изживея всичко. Сама. Когато съм сама, най-не съм сама. С много хора съм някой път много сама. Зависи с кого си.